Дизайна на кухнята е един от най-важните етапи, когато става въпрос за по-малко помещение. Сега ще научите кои са 5 от най-важните неща, които дизайнерите препоръчват. Първо, дори и масивните мебели, изработени в ярки цветове, няма да изглеждат тромаво. Второ, огледалата в минимално пространство работят изключително добре. Те отразяват както дневна, така и неутрална светлина. Разбира се, трябва да има и кой да ги почиства. Трето, по-добре е да изберете кухня до тавана, така тя няма да събира прах. А освен всичко, ще имате и място, където да държите не толкова съществени неща и посуда, която не използвате всеки ден. Четвърто, масата. Ако разполагате с по-малко пространство, то по-удачно е да изберете кръгла маса. Освен че заема много по-малко място от правоъгълната, няма ъгли, които могат да бъдат случайно компрометирани. Пето, кухните, в които преобладават повече, но по-малки интериорни решения, са по-неудачни. Вместо тях изберете по-малко, но по-обемни мебели. Например, дори малък диван в кухнята би бил перфектното решение за твоята нова кухня. Ако смятате, че това видео ви е било полезно, то запазете го за по-късно. А ако мислите, че искате да получавате още полезни съвети, последвайте ни в социалните мрежи.